Здравейте хора, аз съм Радомано и днес ще ви покажа как да си направите дизайн на правила за VBOX. Ето това е моят нов дизайн с банера. И така, първо си теглите някакъв wallpaper, без значение какъв, и го слагате където ще ви е най-удобно. Сега ще изтегля ето този. Ще на работния плод. И така, този ще го стрия, не трябва вече. И се отваряте Photoshop-а. Аз съм с Photoshop CS3, ето тук го пише на Adobe. И слагате ето този файл, който ще го има долу в описанието за тегляне. Само тук го оголемя малко. Така, след това идвате на фоново изображение и идвате тук на Place и избирате това Edit Wallpaper, който сте изтеглили, и го поставяте така, да взема цялото пространство. Разбира се, може и друг wallpaper и плейсвате. След това си идвате на текст да поставите текста и ето тук пишете текста. Аз сега ще напиша, няма да правя реклама никой, затова ще напиша геймплей. Ще го проместя по средата ето така и малко по-надолу. Ето така. И е готово. Значи шрифт може да си изтеглите от сайта, който виждате в момента, и в края на клипа ще има едно допълнение как се слага шрифт. Така. Щом сте сложили геймплей и искате да сложите други неща, други украшения, глупости, идвате пак в Google и си избирате. И някакви изображения. Опа. Тук ще изберем нещо. Нещо. Как вие си избирате каквото искате. Аз вече имам две. Ето. Не, всъщност нямам. Малко фейл. PNG. Ето тук ви излизат. Ще вземем този Стив. И пак ще го сложа на работния плод, за да ми по-лесно го вземам. И ето този. Кое да сложа? Ето скелет. Как да писам го него. И пак идвате в Photoshop и този път идвате ето тук, там където сте поставили фоновото изображение, и идвате пак на Place. И сега тук ще си поставя този Стив. Малко ще го завъртя. Ще го поставя тук. Така. И ще сложа още едно. Сложим на скелет. Но трябва да го смалим. Не е толкова голям.
така. Плесваме. И така. За да добавите някакви ефекти на текста, цъкате два пъти тук. Той се дига. Той се отваря един прозорец. Аз ще сложа само Stork. И други... Ето това майче. Да. Така. Окей. Сега, тук цъкаме окото, да не се вижда. И общо взето е готово, но не е напълно. И затова ги копирате с контрол и клик върху на мишката. Изображенията. И сега ги... Да, нещо бърках. Контрол и C цъкате върху тях. И ги Merge Layer. Цъкате Merge Layer. Той ги прави в едно. След това, за да позиционирате, за да имате банера, цъкате Control и тук. Ето той показва банера. И с Ctrl и C го копирате. Идвате на файл, New, окей. И тук го поставяте. Ето го. Цъкате файл, Save As. И където искате си го записвате и аз ще го запиша тук. И го слагате в този формат. Го записвате. След това се връщате като цъкнете тук Close, Canal. И сега го сейвате. Пак файл, Save As. И тук пишете VBox 7 Design. Или както искате. И пак в този формат го записвате. Така. И общо взето ви е готово. Ето го как се получи. Ето това е банера. И ето това е дизайна. Ако искате да си ги сложите, ще ги има в описанието. И така. Аз бях размолено и довиждане. Добре, ето ме. Това е допълнението към клипа. Влизате в сайта DaFont, за да сложите шрифт. Тук си избирате шрифт, без значение какъв ще бъде. Аз ще сегля първия, теглите го. Отваряте го. И ето този файл, само този, го слагате където е най-удобно. И така, после влизате в компютър, локален диск C, Windows, Font и тук го поставяте и вече имате шрифта. Така, това ще бъде официалното чао. Бях Радо, надявам се да ви е харесало.